Ако ти дел краднеш на хората да ги. И на следващия ден си отвори куфара и ка, аз не съм си взела попниците за тренировка. За мен е зелен, но за него е оранжев. За мен е лайм, но за него е праскова. Стефчето, може би от нас винаги е поемала най-много базици. Защото е доста така... Тя с крушата. Ами, малко по-бавно загрява някои приятно неща. Приятно разсеяна. Да, точно. А, много е разсеяна. Това е топ. Да. Как, в какво си изразявам? Мога да кажа всичко, следен пример. Мога ли да го дам? Купувам Мадлен, а не, купувам Стефани на Мадлен дънки. Там и тя се харесва някакви. Да, чила истории искам, бе. Ще ходиш до Зара за мими дънки. Тя не може да пазарува. Не, вярно, аз си ги бях харесала, просто нямах път към мола, пък ни трябваха за следващия. Няма значение, сутринта Мадлен идва да ме взима, не знам защо бях безкладна, но няма значение, Мадлен идва да ме взима. И дънките са алармата, е така. Ама ти ги обува. Чакай, що са алармата? Нямаше как ни трябваше да тя не е забелязала. Що ти ги купуваш? Пазарувах на новата каса, която е на откраднали дънките. На самообслужване. И трябва там да цъкнеш, да махнеш това. Ето нещо е такова представлявам. Даже съм почти убедена, че... Да, че точно 100% съм минала през изхода и той е пищал. Аз не помня да е пищал. Смята, аз не съм разбрала какво става. Пищи е за мене. Ако ти дел откраднеш на хората дънките? Не, тя ги е платила. После го доказахме, защото 3 часа се разправихме за тия дънки, но накрая Мадлен. Как махна това, бе? Как махна алармата? Аз трябваше да отида да докажа, че съм ги купила, нали, но просто не имах. Значи Мадлен ги купува дънки. Стефи ги купува, аз имам да ги махам алармата. Може си причина, не, защото не искам да се върша нищо. А ти представяш си ти в някакво зи телефона, но е досадно. А ти представяш си, отива в Зара, кое ме било. Идва тук цялата олимпийска гилдия. Беше да се върти за едни дънки. Сега с тия дънки. Ега ти дънките. Е, тия верно всичко си споделя. Еди и същи дънки ги вратат всичките. И ние, да, ние с Дули имаме един такъв майтап за чисто новия слип. Защото ние сме там в нашия край, по-беден край. И се шегуваме за един слип там. Ето една майка казала на бащата, на детето. Ти и баща ти ебахте му майката на този слип. Чисто новия слип, за 2 години му ебахте майката. Ма ти и баща ти, двамата го носи. И така. Тия такова, тия дънки, не мога махате. Кажи каква е другата история, трънаш ти нещо с ти да кажеш. Ами бяхме на едно състезание. И на втория ден от състезанието Стефи вече... Не! Не! Стига сега! Аз се чудово! На втория ден от състезанието, чакай да чуя. Стефи вече идва да си мие ръцете при нас. Чакай, чакай! Втория ден да си мие ръцете! Тя до сега си е била. Представя си е първия ден! Не! Тя до сега си е била. Чешмата течела ти само така. Не можеш! Тя сега си е била в нейна постая, но идва и ни казва... Първия ден ни обясняваше, че мивката ѝ е запушена. Втория ден вече идваше при нас. И след състезанието ние решихме да отидем да видим какво се случва. И влизаме и виждаме как просто то е натиснато това, което е за запушване на мивката. И отзад трябва да се... И само влизаме да видим и само правя... Ето така, мивката се отпушва водата и стича и тя се скри. Ти не знаеш ли за това отзад, бе? Да. Аз имам същия случай. Аз имам същия случай. Не съм имала вкъща такава мивка. Да, да. Аз имам същия случай в един хотел тук в България. Изобщо обаче не разбрах как се пуска. Просто я напълних и напуснах. Бях... Все едно, че протестирах, нали, срещу хотела. Бях напълнил мивката. Ама не, после разбрах, че имаше такова. А ти за каква друга история след? Ти каза, Аз си мислиш, че ставаш въпрос. Един път си изтървахме полета и 12 часа, 13 имахме на летището Баку, което тя въобще не се сети. В Истанбул. В Истанбул, да, пътувахме за Баку. Да. И когато часа стигнахме в Баку, почивка, пак не се сети и на следващия ден вече май си отвори куфар и ка,
Аз не съм си взела потниците за тренировка. А ние сме с еднакви потници. Да. Само потници, нали, съответно трябва да сме примерно всичките в розово. Да, защото ти казваш. Един като го няма, няма как да сме всички в розово и правихме някакви схеми, никой не разбра, че прахме ги от потниците. Защо просто един бял потник не го изпрахте с розовите? То няма и много време за мислене. Аз така, пиши бе, пиши бе. Пиши, аз ще кажа, изперете го там с другите, той ще стане същия цвят. Тогава имаше колаборация с Боряна Калейн, индивидуалистката, която нали, някои цветове се припокриваха и ги менках на хем. Тя трябваше какво да тренира и хем ние тренировката нищо не разбра. Защото тогава ще е много да ми се скара. Ти къде си тръгнала, толкова се разсея на потниците, даже да си взела за тренировка. И не разбра обаче. Трябваше да вземете човек, който се грижи за вашето пране и за потниците и за цвета, трябваше да вземете Дули. Сега ще ви разкажа. Сега ще ви разкажа Дули. Дули! А. С какъв, с каква тениска е Мони? Какъв цвят е? Долто мисле. Сива. Сива, да. Да, толпото цели. А Мадлен, с какво е, кое е горещо? Тъмно си го. Е, ма какво подсказвате? Такова. Не, честно, какво виждаш? Кафяло бе. Ми, той си е кафяло. Кафяло? Да. Та, той трябваше да го вземете, той да ви избира потници. Да видиш, да. Дали ще ще разбере изобщо, че го нема ония потник. Там какъв беше. Да, той не вижда цветове. Това е много странно, защото той вижда зеленото. Като оранжево, червено, да. Такова е. И примерно моите очи са зелени, той ги вижда постоянно червени. Представи си, което е... Аз съм такъв брат, това не те ли плаши, бе? Така ги правят трилърите. Как ги правят трилърите? И той изобщо не знае, че там са червени. Той не ги е виждал там червени. Примерно него би го... Един път в Лондон, имаме лайф, в Лондон и вадиме лайм, който е зелен. И аз така викам, аха, за мен е зелен, но за него е оранжев. За мен е лайм. Но за него е праскова. И сме седнали и една касетка лайм. И аз му викам, е, Дули! Вземи праскова! Е, купорим! Е, я! Да, така че Дули е вашия човек.